Здравейте! Намираме се на едно кръстовище и виждаме типичните нарушители. Справи съм вътре в кръстовище. Даже един от тях, този по средата е отбил от катели от общинска полиция, най-вероятно с глоба от 50 лева. Сега ние съответно ще вземем нашите мерки и ще ги маркираме с нашите стикерчета. Най-интересно, че от вчера е нарушението. Явно колата стои няколко ден сега. Дано всичко да е окей с водача, но факт е, че е нарушение. Еми, това е. Но се надявам, че следващия път тук ще е свободно и няма да има спрели в кръстовището. Чао!